Всичко за земеделието. Новини, събития, репортажи. Четете всеки ден в Агро.бг. Аграрна политика, технологии в растениевъдството и животновъдството, земеделска техника, рентабилни продукти, агрономически съвети, репортажи от ферми. Богато видеосъдържание. Безплатни обяви. Агро.бг. Практическа информация за всеки земеделец. Абонирайте се за нашия имейл бюлетин. Вземи сега, плати по жътва. Нова предсезонна кампания за комбайни New Holland от Интерагри България. Само до края на ноември вземи твоя зърнокомбайн New Holland при специални предсезонни лизингови условия. Без лихви и каско до жътва. Плащаш първа вноска през 2025 година. Получаваш още 3 години удължена гаранция, 15% отстъпка от сервизни услуги за целия машинен парк за периода на гаранцията. За повече информация 0746 666 и interagri.bg. Чухте ли за най-новия портал в онлайн пространството? Строителbg.bg. Уникален за България иновативен поглед върху модерната строителна индустрия с 6 подсайта. Жилищно строителство, ремонтни дейности, строителна техника, интериор и екстериор, двор и градина, инфраструктура. Строителbg.bg. Целият строителен бранш на едно място.